Здравейте, вече 11 без 10 някъде и пече отвратително слънце, но всъщност е доста хладно. Ще бъдни вечер, да, днеска е бъдни вечер. Е първият ден от ваканцията ми и както казах в предишното съобщение, ще правя влогове само през зимната ваканция. През зимната ваканция и нямам търпение да дойде утре, защото утре е Коледа. Днеска е бъдни вечер. Да, вече му казва подарък ден. Днеска е бъдни вечер и ще ядем. Боже, дете, нямаше ям сърми. Само, да, и ние ще правим сърми. На бъдни вечер, ако някой не знае, се яде само постно. Без мръвка. Да, без мръвка, мляко, яйца и други. Като веганите. Общо взето, да, вегани. Нещата, които са произведени от животните, не се ядат. Без риба. Дори без риба, толкова обичам риба. Ама рибата се яде, рибата не е месо. Рибата е месо, как да... Не е месо. Рибата е месо. аз В влога ли ще спорим? И аз така мисля, че е месо, обаче според веганизъм не е месо. Рибата не е месо, хора, ящите риба. Мама, да, баба казва, че не може днеска да се яде риба, защото е такова. Не е постно. Ама рибата не е месо. Ама от животно. Аз съм забравя. Той яйцата не е месо, обаче е направено от животното. Не смисъл, не са направени от него. Петя, не иска да спорим, мама. Ами тогава го слушаш от начало. Не е лоша идея. Сега минаваме през гарата и сега ще се прибера. И тъй като така и така не снимах този джамбо хоум, да. Ще направих си интро и аутро, обаче не успях нямах време да го снимам. Сега ще ви покажа набързичко, като ще се прибера какво си купя. Но преди да се прибера, ще оставим у Петя билетчетата. Баба искаше билетчета. И не ще отидем до аптеката. И да, за сега е това и до скоро. Здравейте, вече е 12:30 и всички спят. Аз дойдох тук, за да свърша влога, защото вече ще си лягам. Така ще отворихме подаръците, защото вече е полунощ. И да, всъщност това вече стана утре, вече стана днес. И да, така че може би не може да завършвам сега влога, след едно го почвам, но няма значение. Подаръкът ми е, както видяхте от кадрите, влакче. Кадри с моето влакче. Много се радва. И много силиконов пистолет, който не съм снимала. И много шоколади. Но да, ще ви ги показвам утре. А до тогава, до скоро. Обичам ви. Чао!